Здравейте на всички! Добре дошли на моя YouTube канал. В днешното видео ще се опитам да разгледам предстоящото пълнолуние в Рак на 30 декември. Това пълнолуние ще бъде по оста Рак Козирог, като Луната и Слънцето са в съответно в 8-я градус на Рак и Слънцето в 8-я градус на Козирог. Знаете, че при пълнолунието имаме точна опозиция, която е аспект от 180 градуса между Луната и Слънцето, двете светила. Опозицията е доста напрегнат аспект, свързан с непрекъсната борба, с напрежение, с конфликт. Но тук в случая в много силна позиция си е Луната в Рак, тя си е на трон. Но първо искам да ви покажа фигурите. Фигурите, които се образуват по време на това пълнолуние, виждате, че повечето са триъгълници. Ето ги, тези триъгълници. Ето, и тук има едни малки вътре фигурки, които са по-малки триъгълници. И имаме една тал квадратура. Тал квадратурата, при нея, ето я, сега ще ви покажа. Правилото за тал квадратура е да имаме две квадратури, ето, и една опозиция между Венера и Северен лунен възел. Триъгълниците какво ни показват в случая? Триъгълниците са много благоприятни фигури в една така карта, които показват пластичност, нагаждане и адаптация. Адаптация към новите условия и към новите енергии, които идват към нас, които първо започнаха с навлизането на Сатурн и на Юпитер в Водолей. Така че триъгълниците тук в случая са много хубава енергия, която е омекотяваща, пластична, нагаждаща и уравновесяваща. Но тал квадратурата пък в случая дава пробивност, дава амбиция. Тя е една от най-успешните, между другото, фигури в една натална карта. Едни от най-успешните хора, мисля, че Уитни Хюстън имаше тал квадратура в наталната си карта, едни от най-успешните и пробивни хора, известни, всъщност имат точно такава фигура. Отделно виждате, че само една част от наталната карта е разположена с планети. И то по-скоро, коя най-долната, под хоризонта, нали, само Луната се така изпъква малко по-нагоре. Но като цяло тук ни липсват ни планети в социалните домове, което означава, че по-скоро промените, които ще се извършат, ще бъдат на подсъзнателно ниво, на личностно ниво. А тези социалните планети, просто социалните домове, вижте, че остават празни. Та това исках просто да ви кажа, че е възможно така да едното да е за сметка на другото. Какво е Луната? Луната отразява нашите вътрешни страхове, нашите емоции. Луната, по принцип, тя носи паметта от предишни наши превъплащения, но Луната отразява и майката в астрологията, както и прави връзката и адаптацията ни към външните условия, към външната среда. Така че тук Луната в Рак е в най-силната си позиция, т.е. емоциите ще взимат връх над рациото, над разума. Ракът по принцип е много интересен знак за разглеждане, защото той е доста затворен, той е интровертен, той е кардинална вода. Ракът обича да си съхранява, да си пази, но той е и насочен към старото, към корените, към патриотизма, към всичко, което е старо, всичко, което е от миналото. Така, ракът обича да защитава и семейството си. Да, той е така доста плашлив знак, обаче когато става дума да си защити любимите хора, си изважда щипците и почва да атакува. Така че ние през новата година по-скоро ще сме настроени към нашите страхове.
страховете ще взимат превес, ще искаме да сме си в семейна, в обичлива, в комфортна среда. Ракът е такъв, той не обича да прави промени, не обича да си излиза от комфортната зона. И в случая тук така ще сме си настроени. Просто през следващите 14 дни ние ще сме си настроени към това да си седим вкъщи при любимите хора, в комфортното ни местенце, да си правим така вкусни ястия, да си пием чайче, кафенце и така. Това е ракът. Той е един много гушлив и обичлив знак, но това ще бъдат и нашите емоционални нужди. Нужди от любов и от топлина и от семейство. Само че Луната, вижте, че прави един много точен аспект, секстил се казва, с Уран. Този Уран обича много да изважда нас самите от комфортната ни зона. Уран принципно е много обичан от астролозите, обаче обикновените хора, които имат така бегли познания по астрология, понякога се плашат от него, защото той дава събития, които са неочаквани, шокиращи. Понякога разтърсва така из основи живота ти, че доста често ти се налага да излезеш от комфортната си зона. Така че секстила, той е хармоничен аспект, няма тук от какво да се плашим. Но, що ме намесен в картинката Уран и то в съвпад с Луна, с черната Луна, с Лилит в Телец, най-вероятно тук става въпрос, че ще ни се налага да се променяме, да се нагаждаме спрямо новите промени, които идват. Отделно, че вижте, управителят на Уран управлява Водолей, а пък във Водолей са тези двете хубави планети, Сатурн и Юпитър, които са в съвпад. Така, друго какво можем да кажем? Слънцето в Козирог ще иска от нас да сме амбициозни, да сме пробивни, да работим. Козирогът не може да стои той да си почива, той обича да си работи, да си блъска общо взето и да си гони целите и върховете. Това е един от най-амбициозните знаци и много инатливи и целеустремени. Така че тук кинатът ще бъде на ниво. Абсолютно на ниво и ще си гоним целите. Само че нашите страхове, бих казала, че ще ни пречат. Така, отделно какво виждаме тук? Искам да поговоря малко за този Тао квадрат, за който ви говорих по-рано, който включва Северния лунен възел в Близнаци, Нептуна в Риби и Венерата в Стрелец. Така, Венерата отговаря и за любовните ни отношения, за връзките, за ценностната ни система, но и за финансите ни. Венера в Стрелец е с широки пръсти. На нея и дай да се раздава, да купува подаръци. Тя е оптимистично настроена, флиртаджийски настроена, даваща. Така тя обича да ѝ е интересно, да е настроена към приключения, да пътува, да опознава нови светове. Само че тук в случая е в квадрат с Нептун, в който Нептун така обича да размазва, да лъже, да омайва. Така че може много от жените да залитнат по, така, по едни любовни отношения, които да ви наранят после. Защото може така се сбъркате, примерно, с човек, който не е искрен, който е лъжец, който е измамник в някаква степен, възможно е да крие, че е примерно женен и така нататък. Тук определено ще има една плесница в любовните взаимоотношения. Естествено, всичко това е според наталната карта. Не мога аз да казвам, нали, за всеки. Това е като обща тенденция. И Венера в квадрат с Нептун, особено за парите, тук ще е проблемна зона. Много хора ще си изхарчат последните спестявания или ще ги дадат за благотворителност, примерно. Обаче тази благотворителна организация може и да не е много честна. Може да е измамна. Така че много хора поради разсеяност, поради това, че имат много добро сърце или или заради замъглена преценка, могат да се изложат в случая. Венера в съвпад с Южния възел, виждате тук, може да активизира стари любови. Примерно, имали сте гадже преди 10 години и той пък внезапно реши да ви се обади. Или пък внезапно го срещнете някъде, или пък го сънувате.
Това също е го има като вариант. Може така да напомни някаква стара любов, която да ви поразтресе малко, да ви извади от зоната ви на комфорт. В случая тук северния лунен възел, пък който е в Близнаци, дава целта на живота ви, т.е. уроците ви тук и сега. Те са свързани с Близнаците, с това да сме практични, да се обучаваме, да се адаптираме към новите промени. Не случайно в момента северния лунен възел е именно там. Луните възли всъщност са точно по тази ос на знанието, на адаптацията, на това да приложиш всичко, което си научил, на практика. Така че това е въздушна енергия, която изисква нови идеи, прокарване на нови идеи, учене на нови неща, и това да сме така, да ги приложим на практика. Това е едно от основните неща тук. Така че това ми се струва тук като тенденция. Сега, на 31 ще е малко по-напрегнато, защото Луната вече ще напредне в градусите в Рак. Съответно ще направи квадратура с Марс, който е вече в 27-я градус на 26-я на Овена. Там може така да дойдат едни скандали, една агресия. Така че за тези, които са вече в крайните градуси на кардиналните знаци, трябва да бъдат по-внимателни, но определено новата година ще я посрещнем малко по-напрегнато и малко по-събрано и в тесен семейен кръг. Друго, което мога да кажа, че Луната ще направи тригон с Нептун. Тя е мека енергия, тригона, особено в тези водни знаци, така че по-емоционални, по-милосърдни ще бъдем, но и по-страхливи. Възможно е да сме малко по-отпуснати, по-лежерни, да не ни се занимава с нищо, но пак казвам тук с този квадрат с Марс, както и с Плутон, просто тук ми се струва, че ще е така доста напрегнато. Хората, които са решили да си купуват бомбички, пиратки и такива неща, трябва да бъдат изключително внимателни, защото този аспект тук, тази квадратура на Луната с Марс и с Плутон е много опасна, така че бъдете внимателни. Естествено, няма да се вслуша никой в тези мои думи, но най-вероятно от спешната ще имат много работа. Така че така, това ми се струва тук. Сега ще погледна малко повече, да не пропускам нещо. Тези аспекти, те са Марс, Сатурн, но те са много-много далечни тези аспекти, които ги има тук като отбелязани от тази програма. Да, имаме и съвпад на Слънцето и на Меркурий, само че той е много голям този съвпад. Така че по-скоро мисълта ще бъде насочена и към работа, към структура, към логика. Някакси Меркурий в Козирог е по-стегнат, но и не депресивно настроен, а по-критично настроен. То всичко ще подлагаме на съмнение. Знаете, че един вид да имаш козирожко мислене. По-затворени ще бъдем, някакси по-премерени в изказа си, някакси ще ни занимават делови неща, да си платим сметките и така нататък. Тези по-сухите неща ще са ни на дневен ред като мисъл. Просто ви казах така моя скромен поглед върху това пълнолуние. То няма да бъде никак леко. Както казах, имаме и тал квадратура, както ви споменах и по-рано, и отделно Луната, която ще направи, то на 31 всъщност ще направи квадрата с Марс, с Плутон. Този аспект дава насилие, дава агресия, избухване, така че ще видим какво ще се случи, но бъдете с семействата си, бъдете с обичаните си хора и ви пожелавам весело посрещане на новата 2021 година.